Дойде ми музата, от много време не съм ремонтирал. Ето я LED лента. 32 лева и 95 стотинки. Нивелиране на караваната. Ще залепя в гардероба. Тази пералня струва. Поръчах си нов душ. А здравейте хора, добре дошли отново в канала. В този епизод, първия по рода си, ще разопаковаме пратка от Тему. Поръчах си аксесуари за караваната. 10 аксесуара за под 35 лева. Да видим мит ли е ефтиното и хубавото. Айде в епизода. Аз по принцип грам не съм фен на тия сайтове. За първи път даже си поръчвам от Тему. С другото, редовно купува бокуци от Тему. Реших да тествам, защото много мои познати, роднини и приятели постоянно това от Темуто много хубаво, много ефтино, това от Темуто много хубаво, много ефтино. Вие също знаете, ако следвате канала от отдавна, че имаме разни работи от Тему, които Содурчето е поръчало и влизат в къмпинга, като основното нещо, което на мен най-много ми харесва и ползваме, е класьорчето за подправки, това зеленото с шишенцата. Тук би трябвало да има 10 неща под 35 лева, които съм поръчал, аксесуари за караваната. Сега заедно ще разопаковаме да видим дали отговарят на описанието си, дали всичко е пристигнало и ще пробваме, което можем да го сложим, да тестваме, работи ли, функционално ли. Първото нещо, което вадя, това е сенник за голямата капандура. На рекламата изглеждаше много добро. Мисля, че ще е практично, защото... и да кажа, тук не рекламирам Тему и така нататък. Просто това си е мой експеримент. Никой нищо не ми е дал и от никой нищо не взимам. Само давам. Че минуса на това нещо виждаме, че тия ленти ще трябва да ги залепим на капандурата и от тук вече това отпада за ползване. Поне така си мисля аз, ако не измисля някакъв друг вариант. Това е сенник на капандурата, който би трябвало да се залепва така и да пази, да не влиза жега. Я да видим дали първо размера отговаря. Трябва да е ето така. Дали няма да стане само да го слагам. Защото не ми се лепат тия ленти. Мале, тук е пълно с мушички от голям беглик. Чакайте първо да ги изчистя и тогава ще продължим с видеото. След рекламите си да видим, евентуално е така, ако го слагам, дали ще пази и ще има ли този ефект, който бихме искали да постигнем. Не. Ще тестваме така да залепим две ленти тук. Една лента тук, така, я да видим. Евентуално. Ще трябва лентите да седат постоянно тук и мен ще ме дразнат. Това не ми харесва. Няма как да стане да си загруза така караваната. Това нещо за момента няма да го монтираме и е 50 на 50 първи артикул. Дава за дълбока резерва, евентуално за другото лято. Така като гледам, първия артикул струва 11,50. Преминаваме към втория артикул, който е... това е LED лентата. Поръчал съм си нова LED лента. Не, няма да я монтираме сега, защото ще ми отнеме много време. Или евентуално може и да я монтираме, сега ще видим. Мале, колко е тежка и е доста по-масивна от тази, която имам. Сега ще ви я покажа по-близо. Много по-голяма е. То ми се иска направо да си я монтирам и до вечера да я тестваме. Дайте да я пробваме първо, де. Аз съм свързал акумулатора. Чакайте, сега ще я пробваме. Да видим дали работи, което е по-важното. Работи. Има най-различни режими, може да се свържи с телефона и изглежда много по-силна от тази, която ми е в момента. Добре, този артикул много ми харесва. Сега ще видим колко струваше. По принцип ми е много странно да правя такова видео, нали, малко като това анбоксване, съм като инфлуенсър, пък аз далеч не съм. Дистанционно също има, сигурно ще трябва батерия. LED лентата е 33 лева и 34 стотинки. Този артикул е 10 от 10, както се казва. Преминаваме към следващия артикул. Не гледам и аз и не знам и какво има, Отваряме тук какво е това. Поръчах си нов душ. Като под нов душ мисля, че ще ползвам само ето това нещо. Това нещо ще ми е за банята отзад, за да не се налага всеки път да отвивам кранчето, а пък този душ, като натисне копче, би трябвало да работи и да пуска вода, защото доста често се случва да забравим да въртнем кранчето и да останем без вода. Като тук си има пълен комплект и допълнителен кран, маркуч, може да се монтира стойката. Това ще го тестваме малко по-късно, за да видим дали работи. Този душ струва комплекта 18,20. За момента нямаме оценка, защото не съм го тествал. Сега да продължим с разопаковането и ще тестваме каквото можем. Поръчах си покривало за теглича. Ето го.
И сега направо ще излезем навънка с вас да го тестваме. Първо само да ви кажа колко ми е струвало. 8,84. Я да видим. Така. И ако го закопчаем така зад помощното колело, би трябвало така да влиза. Така, показвам ви на вас как изглежда. Вие преценете дали това нещо си заслужава. Тук ако духа вятър, не знам колко това нещо ще пази, защото все пак се мята, но пък това въженце изглежда здраво и би трябвало да предпази основата тук, където е и кабела за светлините. За момента това също е 9 от 10, да кажем, защото малко странно седи. Продължаваме с следващия артикул. Това ми е много интересно да го пробвам. Това е газ левел, показва нивото на газта в бутилката и сега ще видя как се поставя, като това мисля, че беше нещо от сорта на 2 и нещо 3 лева. Само че тук, където са баш инструкциите, са залепили китайците лепенката. След като 5 минути чегъртах поставения етикет, значи трябва да се инсталира в долната част на бутилката. Ето така го дават. След което трябва да се свърже бутилката и да се пусне газта, за да има налягане. Свързваме бутилката и засичаме 10 минути. 30 и 40 ще го видим, тъкмо да разопаковаме другите артикули. През лятото от едната страна работи индикатора, през зимата от другата страна. Ако работи, ще е много полезно. И да продължаваме напред към следващото нещо. Айде да видим тук някакви малки работи имаме. Какво е това? Това са за кедър лайсната. Вижте, поръчах си ето такива неща. Не знам дали хубаво се виждат. Това се нанизва на кедър лайсната. С кедър шнуре, с дупка, за да може по караваната си закачам разни работи с 16 неща. Като това е доста здрав материал. Така прави впечатление, че дърпам го. Не мърда. 13 лева и 17 стотинки. Отиваме навънка да видим дали ще влезне в кедър лайсната. Я да видим. Така. И може да си закачим някакви работи. Това трябва хубаво да се тества, нали, с някакви лампички, с нещо. Може, това много добре ще ми пасне на табелата. Сложи едно от тези държача. И сега мога да си местя табелката наляво или надясно, където искам да си я сложа. Заслужава си. 10 от 10 даваме и на този артикул. Супер. Ставяме за момента табелката навънка и продължаваме с анбоксинга. На мен ми е много забавно, между другото. Аз чувам за какво хората в интернет постоянно отварят някакви кутии, постоянно си поръчат някакви пратки. Са много развълнувани, че си поръчват и пристигат някакви работи. Пък то било много забавно. Аз принцип много рядко си поръчвам каквото и да било, защото не си поръчвам неща, да не ми трябват. В случая сега може и нещо да не ми потрябват тия неща, така че нали, винаги има първи път. Сега взимаме нещо друго, дето е по-маничко пак. Това са закачалките, като ето кое така сега, докато бяхме на Варвара, ни се щупи една от закачалките. Поръчах си метални с винче. Бели, изглеждаха много красиви на снимките и на ревютата. Това е много добро. Изглежда много яко. Представете си, това се слага за стената и си е закачалка. И после се прибира. Поръчах го да сменя ето тези двете тук. Затова мисля едната от стойките да я монтирам тук. Тук седеше ето тази кошница, слагаме я и да може да си се ползва. Когато не се ползва, прибираме го и мисля, че не е лош този артикул. Все пак да завия и другото болче. Ето финално как изглежда тази закачалка. Доста е стабилна. Хоп. И така може да се закачат различни неща. И тук сега знам, че е по-стабилна тази стойка. Не е на лепенки, да знам, че не може да закача нищо по-тежко. Не е най-доброто, което може да се сложи, но мисля, че ще върши работа. И за справка да видим колко струваха тези неща. 3 са в комплект. Сега няма да слагам другите, за да не губя време и влога да стане много дълъг. Трите са за 10,76. Даваме пак 8 от 10 на този артикул, заради това, че малко лопа. Преминаваме към следващия. Я да видим какво е. Това е простор за дрехи. Дано е функционален, много е интересен. Така, тук се закача. Примерно, ще го закачим тук. Това се дърпа въжето. Ще го сложим така, примерно. Ето тук. За да не излизам навънка да губим време. Ще го навия. Така, и ето тук се прави възел да не минава. Ето го, супер, и има щипки. Ето ги щипките. Сега да тестваме с някои от тия пликчета. Топ, ето го.
Супер. Ще видим дали може да издържа на по-големи натоварвания. Има доста щипки, сега ще ви покажа. Ако е така късичко разстояние да направиш няколко реда, има ето такива. Не знам дали се виждат. Е така се стисват. Това трябва да се тества вече, като се сложат на сладурчето мокрите гащи. Съвсем скоро надявам се да го ползваме, тъй като, както знаете, се изнасяме от квартирата и ставаме официални жители на караваната в град София по софийските улици. Ще си бъдем гангстери. Тук се навива и се прибира въженцето. Ето така изглежда. Това нещо за справка струва 11,81 стотинки. Всичкото комплект. Мисля си, че този артикул е 10 от 10, като айде 9 от 10, защото още не може да го тестваме с мокро пране. Посягам към следващия артикул, който... Хора, тук много се смяхме с сладур, защото аз исках да си поръчам, имаше едни мини перални такива, дето вътре си слагаш директно прането. Той каза, не, поръча е такава в Лигена, ще си я слагаме. Е, това представлява. Това би трябвало да се върти, сега ще го тестваме, а от тук се залепя за вакуум. Я да видим, че май е добре. Сега остава и да го тестваме. На USB работи. Включваме тук USB-то, което ни е под ръка. И работи. Тук малко съмнителна работата с тази пералния. Тя сладура много ми се смя, като казах, че искам да поръчам пералния. Тази пералния струва, за справка, 9 лева и 5 стотинки. Работи. Не може да дам оценка, защото не съм я тествал. И продължаваме. Я да видим дали са минали. Минали са 10 минути. Сега да видим дали това за бутилката за гъста ще работи. Момента на истината. Хора, това работи. И реално бутилката е пълна. Ето показва фул. Преди да се приберем, бутилката я напълних догоре. Значи даваме му оценка 9 от 10, защото описанието беше залепено и се наложи да късам. Чайте си пусна малко въздух в караваната, че то края на август е, ама си е горещо. Така останаха само две неща да се разопаковат. Този епизод не знам колко дълъг стана. Да видим това какво е. Това мисля, че е нещо много яко, което ще ми спести вече доста от работата. Да, при нивелиране на караваната. Това са, само да преместя камерата, това са лапи за стабилизаторите. Пластмасови са. Това много искам да го монтирам. Първо ще ви кажа колко струва. 4 лапи за стабилизиране. 32 лева и 95 стотинки. Ще сложа само една, за да не губим време. Ето така мога да тествам дали ще работи, като навия стабилизатора. То си има тук обозначение, даже и маркировка. Да видим дали ще се спукат като цяло. То това е важното. Да надигна караваната. Вече доста я надигнах. Няма. Супер, работи. За момента този артикул също е 9 от 10. И отиваме към The Last of Us. Последния артикул, който е номер 10 и той също ще е много интересен, дали ще влиза в употреба. Всъщност сега, ако има вода, ще отида да тествам и душа. Много ми е интересно дали ще работи. Това, хора, би трябвало да е сушилник за чинии. Сега ще видя такъв сгъваем. Да видим. Да, точно то е. Я да го разопаковаме. И много важно дали ще пасне отстрани, където по принцип слагаме да съхнат чиниите. Компактна форма, може да се прибира. Такава поставка, която е за прибори. Така, изглежда добре. Минуса на това нещо е, че няма отдолу чиния. Къде ще се изцежда водата? Защо не са сложили чиния? Я все пак да видим колко пари сме дали за това нещо. 11 лева и 11 стотинки. Ще трябва да измисля нещо. Я да видим дали ще пасне ето тук, където мисля да му е местото. Супер е. Така. И тук ще може да си редим всичко, вилици, лъжици. Добре. И това като се прибере така, директно си го слагаме тук отдолу. Много е добро.
Това ми харесва доста, като изключим, че няма чиния отдолу за изцеждането на водата. Сега ще пробваме душа. Много ми е интересно душа, дали работи и как е струята на водата. Затова прекъсвам за реклама и сега се връщам само да опъна маркучите и душ. Отвих душ слушалката и сега ще завия новата, за да видя дали аджиба върши работа и ще спира ли водата. Отвъртам кранчето и сега е момента на истината. Я гледайте колко много пръска. Супер. И сега ще мога да си се мием без проблем. Сега тук, като ползваме мивката вътре, тук няма да имаме проблеми. Сега ще видя как мога да монтирам тая стойка тук някъде и да си го ползваме душчето е така. Я да видим. Супер, ето го, перфектно. За момента душа е 10 от 10, както се казва. И остава да сложа LED лента. Те сега набързо отстраних старата LED лента. Тя е тук и така влизаше и минаваше в гардероба и така ми светеше и вътре в гардероба. После се връщаше и тук отдолу я пусках и влизаше в USB-то е тук и така. Сега ще видим новата, тъй като контролера е доста по-голям. Ще видим дали ще мога да я прекарам през същите дупки или за мое съжаление ще трябва да се разпробива караваната малко повече. Не ми се иска наистина всяка една дупка, която разпробивам или винче, което забивам допълнително, както и сега. Беше ми готино да се сложа новата закачалка, вътрешно така ми се сиваше душичката, че разпробивам караванката. И извадиха се и инструментите. С помощта на една пила леко големи дупката и излезна от тук USB-то. Сега ще трябва по някакъв начин и тук да вкарам остатъка от лентата, може би ще се наложи още разпробиване. И така ще изглежда. Той е бял, още повече няма се вижда. И тук сега ще видим как ще го направим. След като пилихме с пилата, се е редно да си почистя и включвам пръсмокачката, естествено. Голям кеф. Караванката е доста сериозно за почистване и като заживеем ще трябва да почистим, така да видим докъде съм със след лентата, да не се разсейвам. Сладурчето е сега звънна да пита как е и да й пращам снимки и тя се вълнува за новите подобрения. Махаме тази лампа, която ни е нощната лампа. За момента или ще я сменя и ще я сложа, видях и ние в практика, много ми харесаха. Другото, което ще направя, защо махам лампата, е да махна ето този кабел, защото той минава, вижте къде минава. Малко безмислено е направено според мене. Минава ето тук, вижте, и седи грозно, ето го. Така. Хоп. И влиза тук. Мога да го прекарам тук отдолу и да минава ето така отдолу. И тук да вкарам хубаво LED лентата. Също така тук има някаква кука сложена, която е тук отдолу. Не знам дали ще се види. Според мен тази кука е направена за това. Така като гледам точно е направена за това. Нея ще си я оставя и това ще мога да си го ползваме. Сега ще прекарам кабела. Той е епизод от анбоксинг или запаковане на пратка и тестване на продукти се превърна в ремонта. Какво да направя? Дойде ми музата. От много време не съм ремонтирал или правил нещо като подобрение по караваната. Макар че съвсем скоро сложих нови инвертори, размонтирах, демонтирах и така нататък. Но друго си е. Щом се намеси чука, работата е сериозна. Прекарах тук този кабел и сега остана само да сложа двете скоби ето тук и се надявам да стане лесно с чука, макар че тук мястото е много малко и вероятността да удара някой пръст никак не е малка. Сега да видим какво е станало. Няма да мърда този кабел повече тук. И сега започва същинския монтаж на лентата. То няма в момента да я фиксирам с нейните си държачи, никакво лепило и така нататък, няма да пробива, защото има два варианта за монтаж. Единия да е права, другия да е легнала. Сега я слагам права, за да видя дали ще свети достатъчно или ще се налага да се монтира легнала. Сега ще видим първо колко е дълга. Ето за това говоря. Вижте, имам около 40-50 см, които ще влезнат в гардероба. За да ни чакаме до вечера, ще затъмня максимално караваната, колкото позволяват прозорците и шторите, и ще пусна LED лентата да я тествам. Просто слагам тук разни работи, които имам. Мале това, като цяло май
Това доста работа свърши. Я гледайте. Да, няма. И така, момента на истината. Караваната е страшна коча, но все пак правя ремонт. Нали, няма как да очаквам да е подредено. Така, ето я LED лентата. Мале, много е яка. Вижте, много повече свети, много по-красиво изглежда, отколкото другата. И тук пак имам още малко, която ще залепя в гардероба, за да имам лампа и в гардероба. Така, изтеглих си междувременно апа на телефона. Приложението да не ме засилвате с чуждите думи. Страшни дискотеки има. Направо е нещо, то ще стане лошо. Отделно може по музиката да се сменя и тук също на самото устройство има бутон, който да се сменят режимите. И вижте сега, тук има най-различни режими. И така да излезе от тъмницата в караваната, разопаковахме заедно 10 неща, които си получих от Тему на обща стойност 131 лева и 72 стотинки. Разбихме лимита. Ефтиното излиза винаги по-скъпо и от Китай боклуци са само, не си ги купувай. Вие кажете, ако видеото ви е харесало, напишете ми отдолу някакъв коментар, нещо, избазикайте ма. Може да станете член на канала, качваме видеа само за членове и имате ранен достъп до новите епизоди. Абонирайте за канала и ви чакам в следващото видео, което надявам се вече да сме на улицата с Удорство и да имаме много изненади, които да ви споделим и да ви покажем как ще живеем от тук нататък. Айде, чао!